Скиф. При мен кой 20 см е скиф. Да. Той с тия женски силуети не можеш да разбереш мъж ли играе или жена да ги в мамата. Що са го направили? То женски силует е според каската, а не според дали играе мъж или жена. Що са го направили? Аз едно време писах на разработчици, ама кой тъй бава. Пак същата карта. Пак същата карта, пак същите точки. Доминирование. Захват и защита этих целей. Мы должны контролировать поле. То път ме изпрати най-вдясно на картата на А. Ще я захвана и ще дойда на Б. Обеспечение безопасности Альфа. Обеспечение безопасности Браво. Враг забирает Чарли. Обеспечение безопасности Браво. Обеспечение безопасности Альфа. Враг забирает Чарли. Не го виждам. Абе, да и бъйта панара, че... Мяу! Обеспечение безопасности Альфа. Отивам в подкарника. Обеспечение безопасности Чарли. Обеспечение безопасности Чарли. Трепама да и бей пидераса с като на това танка. Дето хвърлям мъгла. А Даша пак се е върнал с Т-14. Видят с Леклерка. Ачо! Радеш ми идеите. Аз пък в последната минута бях срещу Леклерка.